Ключът към дълъг и щастлив живот е именно тази техника. Какво представлява тя? Това не е нещо, което можете да намерите в книгите или да научите от другите. То се открива дълбоко в сърцето ви. Това е съчетание на баланс, което съчетава 4 основни аспекта на живота. Това, което обичате, вашата страст, дейностите, които ви вдъхновяват и ви карат да се чувствате живи, това, в което сте добри, вашите умения, талантите, способностите, които сте развили и усъвършенствали с времето, това, за което можете да бъдете платени, вашата професия, начините, по които можете да монетизирате своите умения и страсти, това, от което светът се нуждае, вашата мисия, възможността да допринесете за обществото и да направите света по-добро място. Когато тези елементи се преплитат, хармонично вие сте открили смисъла, който дава посока и цел на живота ви. Защо тази техника, владеенето на тази техника е важно? Света, в който живеем, където стреса, тревожността, депресията са станали почти нормални явления, тази техника, този поглед върху живота предлага път към пълноценен и смислен живот. Тази концепция не само ви помага да намерите смисъл в ежедневието, но и да подобрявате физическото и психическото ви здраве. Когато имате ясно разбиране за своята цел и усещате, че живота ви има значение, вие сте по-устойчиви на предизвикателствата на ежедневието. Основните принципи на тази техника, 4 стълба на тази техника, това, което обичате, вашата страст, дейностите, които ви карат да се чувстват живи, това, което ви зарежда с енергия, носи ви радост, независимо дали са свързани с работата ви или са просто хоби, трябва да се запитате, какво правя, когато имам свободно време? Кои са тези неща, които ми карат да забравя времето, когато се занимавам с тях? Какво обичате да правите? Направете списък, как да ги откриете? Направете списък на всичко, което обичате да правите. Обичате да готвите, да шиете, да плетете, да карате колело. Не мислете това дали е реалистично или не. Просто записвайте. След това разгледайте списъка. Запишете това, което сте добри, вашите умения, в които сте усвоили с майсторство, с желание. Те могат да бъдат вашите естествени таланти, така и способности, които сте развили с години практика. Размислете върху нещата, които правите с лекота, за които получавате похвали или които другите често ви молят да направите или да им помогнете да направят заедно с вас. Определете вашите най-силни умения. Какво правите по-добре от повечето хора? Кои са задачите, които изпълнявате с удоволствие и с лекота? Напишете ги в отделен списък. Значи имаме списък на страстите, списък на уменията. И сега третия много важен списък. Това, за което можете да бъдете платени, вашата професия. Това е свързано с вашата кариера. Това са начините, по които може да превърнете своите умения и страсти в устойчив източник на доходи. Тук е важно да намерите връзката между това, което обичате да правите и това, което хората са готови да платят. Готови да платят. Помислете за начините, по които можете да монетизирате това, което обичате и да създадете стойност за другите, т.е. да бъдете полезни. Това, от което света се нуждае, така наречената мисия. Вашата мисия е вашия принос към света. Това е начинът, по който вие помагате на другите и в който правите света по-добро място за живеене. Този стълб, много важен в нашия живот, е свързан с вашите ценности и убеждения, как те могат да бъдат интегрирани във вашата професия или в вашето ежедневие. Помислете какви са проблемите в света, които ви вълнуват най-много. Кои са областите, в които бихте искали да допринесете с вашите умения и страсти?
Как можете да съчетаете вашите лични цели с нуждите на обществото? Каква е вашата мисия? Баланс, взаимодействие между тези няколко стълба, за които говорихме сега, се постига, когато всички тези неща са в хармония. Това изисква постоянен баланс между личните желания и професионалните амбиции. Между това, което обичате да правите и това, което света изисква от вас. Често хората намират удовлетворение, мотивация, когато успеят да интегрират, да съберат, да хармонизират тези елементи.